Какви оръжия да се снаражаваш срещу твоите страхове в бизнеса, как да ги побеждаваш, защото все пак темата е как да побеждаваме страховете си. Какви оръжия да използваш, лидера с който работиш, да се чуваш често с него, да обсъждате градивни неща, неща, които теб те притесняват, неща, които искаш да направиш. Да видиш, че не си сам, че имаш подкрепа, книги, които да четеш, ама всеки ден да четеш страници от книги, 20 страници на ден, служете си таргет. 20 страници на ден да четете. Обучения на които да присъстваш. Не може да присъстваш на онлайн в понеделник. Гледай го на запис. Събития на екипа на които да бъдеш. Предстои тимбилнинг в Боженци. Как приемаш тимбилнинга в Боженци? Как го изповядваш? С дух на страх? Е, аз съм бил на това. Вече няколко пъти съм бил. То пак се в Боженци има то. Не знам си какво. Или действаш с това събитие с дух на вяра и нямаш търпение да се видим в Боженци да прекараме три уникални дни заедно. Или събитието на ЕЛР, което предстои. Как, как а, действаш към това събитие? С дух на страх или с дух на вяра? Как действаш всеки ден в твой бизнес? И дори, а, дори да има нещо, което те притеснява, дори да има нещо, което те страх, от което те е страх. Въпросът е да действаш въпреки това, въпреки страха. И искам наистина след днешната тема да знам, че има поне един човек, поне трима човека или поне пет човека, които ще успеят да преодолеят страховете си, да се изправят срещу тях с дух на вяра. Ще се радвам да има поне един човек, ако са трима или петима. Аз съм се свършил перфектно работата.